Добре дошли в Delicious Vibes! Хайде да си направим руло Стефани. Да започваме! Нарязваме си една глава лук на ситно, която ще ни бъде нужна, за да сложим в каймата. Нарязваме морковите на 4 на ивици. Те ще ни бъдат нужни за плънката на нашето руло. След това нарязваме и киселите краставички, също на ивици. Сваряваме си половин килограм картофи, повкусяваме ги с сол, заливаме с прясно мляко и намачкваме, за да получим едно пухкаво и вкусно картофено пюре, което ще бъде гарнитура за нашето руло Стефани. Добавяме и бучка масло за още повече вкус и аромат. Използваме половин килограм кайма. Към нея добавяме нарязаната глава лук, едно яйце, черен пипер, сол и чубрица. Разбъркваме хубаво каймата и в тавичка си разциламе каймата, като сме сложили и хартия за печене. Оформяме лист от каймата, в нея нареждаме сварените 2 яйца, сварените моркови и киселите краставички. И след това, заедно с помощта на хартията за печене, си оформяме руло. Печем в предварително загрята фурна на 200 градуса до готовност, около 1 час. Малко преди да е готово го изваждаме и поръсваме с кашкавал и след това запичаме за още 1 минута. И нашата вечеря е готова. Традиционна, българска и много вкусна. За още такива рецепти и идеи за вечери се абонирайте за нашия канал Delicious Vibes.